Здравейте, България! Днес се провежда честването на 150 години от Априлското въстание. Двадесети април 1876 година. 150 години от обявяването на Априлското въстание. Има още една забележителна дата, която ще се запомни 19 април. Това ще бъде въстанието на прогресивна България. Въстанието на интернационализма, които сме единни всички българи, които сме унижени от ГЕРБ, Ново начало, Промяната, Демократична България и СДС. Последните 2 години ние видяхме, че всички ние, българите, бяхме пренебрегнати от едно правителство на Гьобелс, Желязков, чрез нацистката партия ГЕРБ, която й помагаше, терористите на ИДИЛ, Ново начало и предателите Има такъв народ и БСП. Приятели, ние избрахме тази революция на 19 април, наречената прогресивна революция на България. Ние избираме пътя на държавността, за да се освободим от олигарсите, мафията и нацистите. Българското правителство бивше, което са подкрепили в продължение на 4 години украинските нацисти, които са избягали с парите на народа на Украина по Европа, тъй наречените бандерофашисти, те не са избягали от войната, а от режима на Зеленски, за да не воюват срещу източна Украина. Те избягаха, тези украински нацисти, за да се сплатят имуществото, парите си. Те не мислят за украинския народ. Те мислят за себе си, защото техният Зеленски, наркоман, педофил, гей, агресор и убиец на украинският народ. България, да се обединим, да защитим прогресивната революция на България, начало с бившият президент Румен Радев, за да продължава България да процъфтява, да се развива икономически и истината, че да не подкрепим украинският нацизъм, който това е вируса на Европа. Затова ви препоръчвам да се обединим заедно за нашия революционер, който обедини държавата под девиза Интернационал прогресивна България. Българи, братя,
сестри, роми, помаци, всички, които са от етносите, общностите, да застанем в една истинска българска държава, за да може да се проведе референдум против еврото, референдум за излизане от НАТО, Европейския фашистски съюз, референдум да бъдат съдени всички тези, които са унищожили България, която процъфтяваше от 1946 година насам до 90-та година и са ограбили народното имущество на България, което е на нашите бащи, майки и дядовци, които са се трудили цели 45 години да създават истинската българска социал-демокрация. От 1997 година, в продължение на 29 години, терористите на нацистите, на демократичните терористи унищожиха България и се направили най-бедната страна не само в Европа. Не да сме третите страни, а четвъртите страни, които нямат уважение, които нямат самочувствие и са унижени от българските нацисти, ГЕРБ, ППДБ, ново начало и т.н. БСП. Братя българи, българите сме древен народ, както и ромите и другите. Ние бяхме на 3 морета. На нас клекнаха и са коленичили византийци. И какви ли не. А сега ние не трябва да бъдем на колене, с наведени глави. На колене може да застанем, когато се вързваме обувките. Но не да се наведем главата и секирата да ни я сече. Терористите от Европейския фашистски съюз. За да има референдум, трябва да се обединим в една истинска правова държава. Да се отворят Белене, да се създадат лагери на смъртта. Тези, които са от типа на ГЕРБ, СДС, ново начало, които подкрепят украинския нацизъм и фашизъм, които избиват народа си, защото те винаги обвиняват БКП, Държавна сигурност, циганите и Русия. Че тези 4 институции вредят на България, че не може да се развива. Унищожиха ни икономиката, унищожиха ни заводите, унищожиха ни самочувствието, унижават ни личността, репресии, тероризъм по кварталите, особено по ромските квартали, когато има избори, за да оправдават някакви фашистски партии като ГЕРБ, ПП, ДБ и ново начало. Достатъчно морал съм чел, това не са празни приказки, замислете се, къде може да се обединим и да спасим България от терористите.
Смърт на фашизма, смърт на тероризма, смърт на нацизма. Да живее България! Бог да пази народът ни! Прогресивната България и прогресивна революция.